Добро утро с мен тази сутрин. Тази сутрин всички сме тотален мес. Отделно спахме и по-късно, но това е разбираемо, след като видяхте вчера в какво положение се намирах в стаята с книги. Това е и поредното доказателство, че нещата не само ни говорят, но и ни се отразяват на енергийно ниво, в което съм убедена. Отнема енергия и в момента съм си сложила зелен чай. С идеята фокус. Да се концентрирам в това за днес каква ми е целта. Тъй като вчера бях въодушевена под емоция, но 10 часа оправяне на книги, днес съм затворила стаята, а моето дете е затворило стаята с играчки. Тъй като там не се влиза, докато тя не подреди. Я видя, че една седмица подрежда играчки, без да рециклира, само подрежда. Но тя вчера ми каза, мамо, не мога повече. Трябва отново да си подредя мислите в главата за това какво искам да направя с играчките. И аз я разбирам. Тоест, тя е затворила стаята с играчки, аз затворих стаята с книги. И днес съм фокус. Трябва да се фокусираш за това, което си започнала да го свършиш. Дори понякога да се наложи така леко да се бутнеш, само и само да минеш през нещата. Колкото и които са ти спирачка. За да минеш в следващото си ниво. Това правя аз. Това се случва и с храната. Понякога минаваш през ситуации, в които трябва да засилиш детокса, трябва да минеш наистина през това, да детоксиш определени неща, за да минеш в следващото си ниво. Затова правя и тези кратки детокси с сокове, вода, монохрани, плодове по-малко, чайове, хербалистични детокси. Защото по този начин, като че ли наистина стигаш в дълбочина на нещата. И за известно време нещата, които са затлачени, някак си по-бързо излизат. По-бързо се освобождаваш от тях. Аз си правя зелен чай, първия чай. И след това ще си накисна, може би, лайка. Не съм решила още какво да ми се пие лайк от известно време. Тоест, това е да слушаме тялото си. И по повод на хората, които се интересуват за това какво за закуска, какво за обяд, какво за вечеря, искам да кажа, че вие може да следите какво не трябва да се прави или какво трябва да се прави, но истината е в това да се вслушате в собственото си тяло. Защото ако тялото ви е дехидратирано и деминерализирано, последна грижа за това е какво да направя за закуска или за обяд. Трябва да се фокусирате на минерализация на тялото, на ниво нутриенти, отколкото за това какво да имате за закуска. Може да си имате за закуска нещата, които си закусвате, но и да добавите от... да минерализирате, да добавите от нещата, които тялото има необходимост. Ето това е, в това е истината. И при някои хора е необходимо да се направят лабораторни тестове, за да видите какво ви липсва. Аз съм сигурна, че независимо от това каква е диетата ви или начина на мислене и начина на хранене, дали сте в някои от групите или категориите, хората имаме дефицит. Хората, които се фокусират върху това какво за закуска, какво за обяд и колко е вкусно, може да пропускат основното нещо, доколко успяват да минерализират телата си. И затова моята идея, подходът ми винаги е бил не за това колко е гурме и колко е вкусно, а по-скоро как са комбинирани нещата, какво е в основата, как са комбинирани нещата, как са надградени нещата и как са комбинирани с идеята така, че да бъдат лесно абсорбируеми от тялото, тъй като тялото, освен че понякога е дехидратирано и деминерализирано, негови основни функции да абсорбира нещата са унищожени. Още от деца се наблюдава напълняване на децата. Това си хронично гладни деца за мен. То си е доказано така или иначе. Тоест, фокусираме се върху това телата да са хидратирани, минерализирани и храната, която се подава, включително на децата ни, да е добре комбинирана, да няма процес на ферментация и да бъде лесно абсорбируема от тялото. И по този начин, добавяйки от тези полезни зеленчукови сокове, зелени, тъмнозелени смутита, въпреки че ако потърсите смути, винаги в основата на смутито стоят плодовете. А при мен е обратно. Смутито, в основата на смутито са зелените треви, които се комбинират с плодове. Не бива да се комбинират плодове с зеленчуци. Зеленчуците в повечето случаи, когато имаме проблем с
консумирането на тъмни зеленчуци, особено на тези по-тежките, тези по-тежки фибри, тогава няма проблем леко на пара да си направите зеленчуците, много лекичко на пара. И по този начин фибрите стават по-лесно храносмилаеми. Аз какво си правя в момента, знаете ли, моето конопено мляко? Това, което направих на децата вече, то се сгъсти доста, не прецених, не съм абсолютно оф. Това, което ми беше идеята, но се получи малко по-различно, ще да оправя, е да направя чия пудинг на децата, но нещо, което да е по-течно. И то се сгъсти доста. Е от пресен корен, джинджифил, може би половин корен сложих на тях, на себе си цял. Половин корен. Изчистих и нарязах на малки купчета, добавих може би 4 супени лъжици с връхче конопено семе и вода, нищо друго, пасирах, след което прецедих с цедка в чашката на Nutribullet и добавих семена на око, може би 1/3 чаша. Определено мярката е супена лъжица на чаша. Ако искате да го направите по-рядък пудинг, при мен малко се сгъсти и аз ще го разредя. Това е идеята. Пудинг с чия, конопено семе, джинджифил, което ще разреди още маничко с мляко. Не с моето, тъй като моето има един корен джинджифил и те няма да го понесат. Но може да го разреди с маничко чайна основа от Лайка. И ние размразяваме боровинки в момента. Установихме, че когато се правят пудинги с чия и кремави, замръзените плодове правят пудингите по-вкусни. Това ще бъде закуската на децата и аз ще направя снимка, ако не успея да направя видео, но идеята е в една купичка слагаме основата от чия. И добавяме боровинки. Не слагам никакви мазнини, въпреки че бих могла да сложа и мъничко кокосово олио, но аз сега лятото избягвам дори кокосово олио. Да използвам кокосова мана и то съм си купила един буркан от... Извинявайте, прекъснаха ме, но каква беше идеята за кокосовата мана? Че това е плода на кокоса с олиото, т.е. по-нерафинираната част. И аз какво направих? Купих този буркан, отворих го, оставих го така в шкафа и той стана течен, тъй като в момента е много горещо. И го разбърках добре, разклачих, оставих го ето така, олиото да се разнесе в плода и го оставих в хладилника. От време на време използвам. Бих сложила кокос в чия пудинга, но ще го направи по-тежък. А децата в момента консумират много плодове. Сутринта са на грозде, т.е. гледам нещата да ги пазя по-леки и по-чисти, т.е. намалила съм мазнините дори за тях. И така, да си отпия маличко от моя зелен чай, така мирише. Това е всъщност чай ми още от Флорида, който си купих тогава зелен чай. Това е фирмата, която се оказа доста сполучлива. Единственото нещо, че е на пакетчета. Аз обичам да си го слагам насипно. Ако правя чай, който искам да за бърза консумация, да, пакетчета. Но аз си накисвам чайовете. И винаги имам едно неприятно усещане, когато си оставям накиснали чайовете в такива пакетчета. Но така се продава в пакетчета ерба мати. Това се оказва доста ароматен. Доста добър. Тук пише, че едно пакетче става за 5-10 минути. Да, добавете мляко и захар за мате лате, мате, ако предпочитате. Аз също ще си направя моето мате лате с конопено семе. И няма да го подслаждам с джинджифил. И това всъщност е моето мляко, което е джинджифил, цял корен джинджифил. Не си сложих на себе си конопено семе, тъй като ще използвам от децата това, което прецедих. Моето определено е джинджифилено конопено, не конопено джинджифилено мляко. Прие се с жълт цвят от джинджифила. Страшно много джинджифил консумирам сега. Консумирам до 2 големи корена на ден. Аз. Сама. И това, което правя, блендирам ги с вода или сокоизтискам през сокоизтисквачката. И останалата част, фибрите, тъй като те не са толкова лютиви, ги добавям в дресинг или в супи. Тоест всичко използвам на макс, нищо не изхвърлям. Дори вчера си направих 2 сока, които са 16 унции, 2 чаши сок. Използвах фибрите на целината. Само целина си направих. Използвах фибрите за дресинг. Това е моето мляко, което няма още мъничко остана. Пак ще се получи дълго видео.
Винаги можете да изключите. Аз си приказвам. Приказвам си неща, които ми минават през Zoom. И ви показвам какво правя. Как се тонизирам в моята сутрин, която съм направо оф, от всякъде оф. Първо, че спах много късно, второ нещо и детето ми той е уморено, и децата ми са уморени, и аз съм уморена. И как се тонизираме, когато всички сме оф, което е напълно нормално. Тялото да минава през цикли. Цикли на умора, цикли на нужда на почивка. Не бива тези цикли. Трябва да сме aware. Трябва да обръщаме внимание. Тялото е достатъчно интелигентно и ни дава сигнали. Въпросът е да ги разчитаме, да не ги потискаме. Тоест ще се тонизирам тялото, в случая с зелен чай за ментален фокус, да се фокусирам върху моите книги. Я няма да го потисна с стимуланти. Дори кафето за мен е стимулант. Зелен чай и много мъничко мляко. Останалата част от млякото, което можеш още да я пие. Това не знам дали се води за мляко, тъй като е доста рядко, но аз не добавих допълнително конопено. Сами колко е жълто от джинджифил. И това ще го оставя в хладилника за следващата си напитка. Определено аз изпивам по 1 литър чай на ден. На здраве! Това е адаптираме телата си за хората, които един корен джинджифил е много. Започвате с мъничко. Вижте, аз доведех децата си до половин корен джинджифил. Сега ще видим какво ще направим с този сгъстен чия пудинг. Ще сложа мъничко и ще добавя чайна основа. Ще го оставя така мъничко да престои. И той ще стане точно. Обратно мога да го сложа в нутрабулета и той ще стане още по-кремов, но аз искам да са леко хрупкави чия семената. Аз ще обърна камерата, за да ви покажа. Това е моята напитка и това е пудинга на децата. И сега ще сложа замразени боровинки. Слушам Адел и си повдигам настроението. Винаги може да се подслади с бананче, но аз няма да подслаждам. Опитвам, дори при децата опитвам. Ето това е под този ъгъл и аз няма да го разбъркам, тъй като те най-вероятно първо ще си изядат боровинките и в последствие ще стигна до чия семената с конопено, сами и джинджифил и тогава, ако искат нещо да подсладят, мога да добавя бананче. Това е като трик. Това е от мен тази сутрин, какво приготвям за деца, на децата за закуска и какво правя на себе си. Как си повдигаме тонуса? С зелен чай и как изчистваме тялото си с джинджифил. Сигурна съм, че когато изчистя, симплифицирам и организирам живота на семейството си, на себе си, на семейството си, на децата си по този начин, не само ги организирам, но и ги предпазвам. По този начин ги съхранявам. Позамислете се за това. И ако това е визия за нас, за семейството, чист начин на живот, чиста диета и чист и красив начин на живот, защо да губим и един ден в това? Аз не губя и минута. Това е от мен, кратко включване, апдейт. Какво си правя сутринта и какво си мисля сутринта? До скоро! Това е като идея как добавям банан на децата, за да вкуся пудинга от чия и конопено мляко. Конопено мляко с джинджифил. Добавям банан, замразен банан с, разбира се, целина. Защо да пропуска момента да добавя и целина, тъй като банана е доста сладък и целината дори ще балансира сладостта на банана. Това е моя зелен банан. Зелен заради целината. И подслаждаме пудинга на децата. Това вече за мен е за снимка.